Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, уважаеми зрители! Отново сте с канала Булгар. И днес ще ви представя нещо малко по-различно от досегашните ми видеа. Именно как да си направим масичка с дърво и епоксид. Общо нещата са до голяма степен въпрос на въображение, на фантазия. Специално този проект съм започнал преди, може би, повече от година, но по една или друга причина нещата са се нареждали по такъв начин, че не съм го довършил. Сега е в положение почти финално. Така че днес ще залеем за последен път повърхността, намажем хубаво профил още веднъж и чакаме няколко дена да се изсъхне, монтираме му кръчето. Така че съвсем скоро ще разберете как ще изглежда тази масичка. Накратко да ви разкажа какво се е случило тук. Това е най-обикновено сухо дърво, което е отрязано, изравнено, добър фреза, след което е заливано около 10 пъти. Да, поне 10 пъти е заливано с епоксид, докато стигнем до това положение, което е в момента, да е идеално равно и след известно време ще видите каква е целта на занятието, каква повърхност искаме да получим реално. Така, сега на първо време ще почиста парчето. Първо го почиствам с вода, просто за да събера праха в повърхността му. С този вид проекти ще ви занимавам в следващите няколко видеа. Има доста интересни неща, обещавам, така че бъдете с нас. Сега го чистваме малко спирт. Следващото нещо, което трябва да направим е, се опитаме почти идеално да нивелираме повърхността. Тук става ясно, че трябва да повдигнем левия край. Левия край можем да повдигнем, например, с тези точните плексиглас. Сега сме малко по-близо до истината вече. Тази посока може да се каже, че е добре. Друго интересно нещо е, вероятно, след предишното заливане, епоксид, съм изшлайфал повърхността с 120 шкурка с ексцентричната машина. То, в принцип, не е проблем. Всеки път, когато се залива, тя придобива гланцово покритие. Днес ще е необходимо съвсем малко епоксид. Така, за тия, които не знаят, епоксида е двукомпонентен материал, който се разрежда, грубо казано, 2 към 1. Така, епоксид имаме 375 грама, значи ще поставим 190 грама твърдите.
производител препоръчва да се разбърква с пластмасова пръчка за разбъркване. В случая ние ще използваме нощ за кемпинг и се разбърква много добре. Сега трябва много добре да я разбъркаме. Тя би трябвало вече да е готово. И ще заливаме. Тази страна вече е започнала да капе. И само да разпределяме. Помощта на ножички. Възможно най-равномерно цялата площ. Епоксида той сам по себе си е толкова тънък, че ще придобие равно разстояние върху цялата площ. Следващата фаза е да изгоним балончето. Важно е да застанем по такъв ъгъл, че да видим балончето. Така, това е стойката на нашия първи проект.